Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте със здравно предаване Медика. Аз съм Гергана Танасова. Днешната тема е бременност и раждане. И гост в студиото ми е акушеро-гинекологът доктор Йорданов от град Бургас, на когото му казвам добър вечер и добре се дошли в студиото на Медик отново. Здравейте! Ние имахме едно прекрасно предаване с вас. Сега следващото по запитване на зрителки го правим. Ние така обичаме да си правим проучвания сред нашите така зрители и пациенти. И мисля, че тази тема е много важна. Ще я започнем. Ще видим, може да го направим и в две части предаването, защото искам да обхванем така доста подробно и самата бременност и раждането. Така, започваме с какво представлява бременността. Как се диагностицира? Анатомично да обясним на зрителките. Бременността започва с оплождането на яйцеклетката от сперматозоида. Образува се зигота. Значи развитието на тази зигота в женски организъм е самата бременност. Както виждате, не уточнявам, че трябва да е в матка. Тя може да бъде извън маточна, пак се води бременност. Да, не е където трябва, но отново е бременност. И както съществува една максима при нас, всяка бременност е извън маточна, доказване на противното. Значи, правенето на бебе тест в деня на закъсняването на менструацията или няколко дни след нея, съответно показва, че да, има бременност в този организъм, но къде е тази бременност, вече трябва да бъде доказана ехографски, с образна диагностика, да се уточни къде е, извън маточна или вътре маточна. Образната диагностика кога трябва да значи, се приложи? Някъде около 10 дена до 2 седмици, като трябва да стане задължително с вагинален. Да. Просто до 12-та седмица дори трябва и прегледите да бъдат с вагинални, за да може по-добре да се визуализира ембриона. Казваме ембриона, защото до 12-та казваме ембрион, след това вече се нарича плод. Тези тестове, аз така съм чувала, че има такива, които се правят сутрин и такива, които се, независимо през коя част, някои са по-точните. Независимо. Всички тестове, независимо кога се правят. Аз не съм чул такива, които трябва да се правят сутрин. Сутрин се правят с сутрешната урина. Това са овулационните тестове. Uh-huh. Иначе за самата бременност, да, дават ги по филометрични, сутрешната урина, да, защото ще се е събрал в урината. Концентрацията на хормона по-голяма, е, да. Но в момента са толкова чувствителни тестовите, uh-huh, че могат да хванат и вечерта. Да. Той се прави с урина. Точно. И съответно се гледа сърпичките. Дали ще се натопил в урината, дали ще се накапят капките. По принцип, сега тестовите са доста чувствителни и на 99,9% хващат нещата. Добре. А самата бременност колко дълго, колко седмици е като цяло? Като цяло седмицата 40. След последната менструация? Да. Да. Което означава 10 лунарни месеца. Затова много жени се учудат как 10, нали са 9. Да, 9 са, когато са календарни. А при нас са лунарни месеци, което означава 28 дни е месеца или 4 седмици. Как се изчислява самата бременност, кога? Терминът, самият термин, как се изчислява? По последна менструация. Значи най-просто може да се каже минус 3 месеца плюс 7 дни. Така. Добре. А какви са симптомите и първите признаци на бременност? Много често започва с едно сутрешно гадене, световъртеж, жената се чувства отпаднала, сънливост, кръвното започва да има тенденция да пада, може да се появи розово зацапване или кафеникаво от влагалището, гърдите започват така едно напрежение. Доста са симптомите. Това кървене, някои пред ние, тези симптоми не са така чисто на 100%. Те могат да изобщо да не са, да не ги разбереш жената. Примерно да кажем, много често жени, които кърмят, не могат да се усетят, че в същото време са забременяли. Или активно работещите. Това леко кървене, което го споменахте, не трябва да се бърка с менструацията. Категорично не трябва да се бърка, не трябва да създава шаш и паника сред жените.
значи до 12-та седмица това кървение може да се... Това зацапване по-скоро. Да, зацапване. Защото кървение при нас кървение е нещо доста по... така, грандиозно го наричаме кървение, когато вече наистина кръвта е... А това е просто едно петнисто зацапване, което на времето нашите баби са го наричали цвет на бременност. Всъщност няма цвет на бременност. Това ли се нарича цвет на бременност? Да. Това щях и да попитам всъщност. Значи, докато плодния сак изпълни маточната кухина, тази част, свободната част от маточната кухина, може да процежда от нея слуз и малко формени кръвни елементи, които да създават този кафеникав или червеникав цвят. Който, разбира се, не продължава повече от 2-3 дни. Това не е нормалната менструация. Да, значи може да се появява периодично. Казват го около самата менструация и затова така го наричат цвет на бременност. Може ли да се объркат тези признаци и симптоми с предменструалния синдром, който обикновено по някакъв път се случва? С предменструалния синдром можем да го объркаме само ако да кажем вече имаме болки, т.е. контракции в начало на бременност и тогава вече. Иначе самия предменструален синдром, там нещата са... Да, може. Може, но до сега не ми се... Така, не съм срещал в практиката, дойде жена да каже, че има болезнен, нали, пременструален синдром, пак не се усетила, че е направила аборт или че е бременна. Uh-huh. Не бих казал, че можем да го объркаме на 100%. Кои са хормони? Да, да, да. Има някои общи черти в това, но чак да го объркаме, не. Кои са хормоните, които така започват активно да... Иначе основното, което се повишава в началото, това е хормона прогестерон, който се произвежда от жълтото тяло. А жълтото тяло се е образувало на място на овулиралата яйцеклетка. И де-факто този прогестерон, като същевременно и естрогени се произвеждат, но най-голямо количество е прогестерона. И затова в първите 4 лунарни месеца до 16-20 ние изписваме даже 5 изписваме прогестерон за задържане на бременността. Да се приема под формата на таблетки. Да, ако има индикации, не просто профилактично. Да. След което вече като се образува плацентата 16-та седмица, започват постепенно вече да се повишава, като заедно с това, нали, по време на бременност се повишава нивото на човешкия хорион гоналотропин, който най-вече започва да се произвежда от когато се образува плацентата. И там съответно, освен този хормон, се произведат и доста други хормони, естрогени, пак прогестерон и така нататък. Да. Какво суматотропен хормон. Суматотропен, за него, да. Всъщност, какво трябва да приема жената, ако има желание да забремене, планувана бременност? Някакви като фолиева киселина, например? Да, препоръчва се наистина поне 3 месеца, 2-3 месеца, не само тя, но и партньора, от който ще бъде тази бременност, да приемат фолиева киселина. Това се прави с цел за по-добро подреждане на генетичния материал в хромозомите, съответните полови клетки. И след като вече стане положителен бебе-теста, съответно съпруга спира фолиевата киселина. Но и да я пи, няма да грешка, ако иска да бъде съпричастен с жена си. Тя трябва задължително да я продължи. До кога? Ами, може да я пие, сега зависи от, по принцип, така се препоръчва до 20-та седмица, е хубаво, 20-та, 25-та седмица може да се взима. Но ако съответно пък тази пациентка е, да кажем, с таласемия, може да я приема и пред цялата бременност, защото тази фолиева киселина ще участва, ще е необходим медикамента заедно с желязо за образуването на формените елементи. Да. Самата бременност, сега да я разгледаме по седмици и месеци, какво трябва да се включва към така хранителния режим на жената, за самия плод, какво трябва да приема, за да бъде всичко наред? Значи, основното, което е... Жената трябва да се храни преди всичко целесъобразно. Говорим да няма, като кажа целесъобразно, да се яде повече плодове в началото, повече плодове и зеленчуци. Тоест, богата витаминозна храна и по-леката пъти. Така. След което вече, като задължително ги съветвам
да няма тестяно, концентрирани захарни изделия, газирано и изобщо всичко, което е с така концентрирана захар. Тоест, повече нека да се яде, ако тя обича да си хапва хляб, нека да бъде пълнозърнест, ако месо също да се... и най-вече плодови и зеленчуци. Сега, когато вече започне се образува, нали, ембриона и започва вече да расте плода, т.е. всички негови органи и части са оформени, там вече повече трябва да вкарваме билтъчна храна. Т.е. диетата трябва да бъде билтъчна. И не само защото на него му участват тези градивни елементи. Да, разбира се, и мазнини трябва да има, естествено, и някакъв процент въглехидрати, но не основно да бъдат въглехидратната диета. Като основно този биотък на нас ще ни помогне и в след 20-та седмица да задържим, когато вече имаме склонност към повишаване на кръвното, да задържим белтъка, който е в... т.е. да повишим белтъка в циркулиращата кръв и оттам да задържим нашите течности. Защото именно там е механизма на преекламсията, т.е. на повишаване на кръвното. Когато нашия белтък падне, нямаме, намалява онкотичното налягане, т.е. този белтък не държи течности в циркулиращата кръв, тя напуска съдовите, т.е. течността, и отива в екстравазалното пространство. Оттам ние получаваме оттоците. Организма разбира, че ние нещо губим, но той не може да каже какво губим сега. Губим ли течности или кръв, съответно той свива периферните съдове. Това съответно се изпраща сигнали до бъбриците. Бъбриците също започват по-малко да отделят и съдовите като се свият, тогава вече се повишава артериалното налягане. Да, организмът е една единна система, всъщност и тези оттоци по краката по време на бременността, но това се дължат. Значи те биват два вида оттоци, едни са ортостатични. Тези ортостатичните са, когато да кажем цял ден сме били ето така седнали, или пък да кажем цял ден вървим, ходим, стоим прави. Тогава вече на базата на това, когато нарасне, нали, матката, тя затруднява вече венозния отток от краката. И затова се съветва, така да кажем, на час, час и половина жената нека да легне и да вдигне краката на нивото на тялото. Да не бъдат пуснати надолу. Те се образуват обикновено около глезените. Характерното за тях е, че вечер ги има най-много, сутрин изчезват. Защо? Защото тогава тялото е в хоризонтално положение. Когато обаче тези оттоци започват да се качват нагоре по бедрата, т.е. по подбедреците, и е характерно, че те стават тестовати, т.е. като се натиснем с пръста и остава тръпчинка, тогава вече нещата са ето тези, които са хипоалбуминемичните оттоци. Т.е. албумина вече тук е намалена. Как се процедира? Тогава определено трябва да бъде в болнична установка, да дава се 24 часа се изследва урина, за да се види колко белтък губи жената и се търси дали причината е бъбрично или от съответно от хипоалбуминемията. И съответно са, или ако е по-сериозно, може да се прелее плазма, или ако са по не толкова сериозни, може да бъде с хуман албумин, което е по-препоръчителното. Не при всяка бременна жена се наблюдават тези оттоци. Така споменаваме и ако има някъде. Да попитам, имунитета по време на бременност пада ли? Има ли такава? По принцип... На самата бременна жена, да. Да, възможно е да падне, въпреки че, нали, сега не мога да кажа, че бременните, примерно, се боледуват от вирусни заболявания повече от другите. Всичкото си е, нали, както при един нормален човек. Ако тази жена е имала по принцип слаб имунитет, тя ще си бъде със слаб имунитет. Има жени, които бремени, които не са боледували, не са имали вирусни заболявания през цялата си бременност или някакво друго заболяване. Така че имунитет е по-скоро, според мен, нещо индивидуално и чак толкова не се влияе от самата бременност. Да, и вие споменахте, че в началото трябва да се приема основно храна, която е богата на, така, на повече витамини. Така, до третия месец, по принцип, забранявате, имат някакво ограничение относно това жената да ходи на работа или
така да повече да се пази. Защо е това нещо? То не само до трети. Ние по принцип, нали, съветваме да се облегчат, да се облегчи така двигателния режим. Като по-скоро до третия месец съветваме да няма полови контакти, защото тогава нещата са най-крехки и един оргазъм по време на полов контакт може да доведе, това са маточни контракции, може да доведе до отлепване на плотния сак. И не само в третия, но там в третия са по-така, по-опасно. Какво се случва до третия и след третия? Защо е тази забрана, примерно, има я сред мои колеги, сега няма да караш колело, няма много да активни движения, ще се пазиш повече, няма да ходиш на работа до третия месец, след третия можеш пак да се завърнеш. Защо дават този съвет повечето от вашите колеги? Това не мога да отговоря на този, защото аз лично, нали, до третия ли ще бъде, аз, ето сега, например, как ви казвате, вашите колеги съветват, какво тя на 25-та седмица ще кара колело ли, аз малко ми е трудно да си представя, нали, 25 седмична или 30 седмична жена. За активно спортуващите жени, които са свикнали с такъв начин. По принцип ги съветваме да бъде по-облегчен режим. Да, не по-облегчен. Трябва да се вдига тежко, не трябва да се бяга, нали, ако тя се занимава активно, да кажем, с джогинг. Защо? Ми, нещата са така доста обясними са. Значи, когато човек се занимава с активна спортна дейност, примерно, цялата кръв се насочва към мускулите, които се товарят. И съответно намалява кръвта, която отива към матката, която храни плода. Но това още повече за мен важи и като нараства бременно същото, повече кръв ще трябва. Така че аз не виждам до трета седмица. Единственото, което е до трети месец е да се пазят от половите контакти. Да. А от какви други така болести трябва да се пазят жените? Да нямат контакт с такива? Значи основното тук това са близки. Характерно сега в момента много нашумя варицелата. Ако жената е преболедувала варицелата, няма проблем. Но ако не е преболедувала, до 20-та седмица трябва да се пази. Тоест да не контактува с такива, които са болни с варицела или пък да бъде изолирана с маска, защото тя е въздушно капков път. До 20-та стане ли седмица, вече това е медицинско показание да бъде премахнат плода, поради това, че варицелата влияе върху нервната система и обикновено там са дефектите. Да. Всъщност, основно да се пази от заболявания, които се предават по, вариола, варицела, да, морбили, тези. Слава Богу, вариолата поне рядко вече се среща. Естествено и другите, сексуално трансмисивните също. Трансмисивните, да. Една вагинална инфекция също трябва. Една инфекция от уреоплазма, микоплазма може да доведе до по-рано покрай на мехура. Да. Да попитам за така, жените, които желаят да забременяват или са бремени, вкъщи имат домашни любимци, котка, куче, има ли някаква опасност? Сега за котката, по принцип, да, хубаво е да се избягват тези любимци, като говорим за котката, защото там имаме едно доста опасно заболяване, нали, фелинозата, котешкото отраскване, което също може да повлияе на бременността. Хелминтите са тези, които също можем да погълним. В момента даже четах, че имаме бум на остриците. Така че по принцип е хубаво да се избягват, но ако кучето или котката са добре поддържани и съответно постоянно са обезпразитяват. Да, вакцинирани, обезпразитени, няма проблем. Няма проблем. Добре, а доколко килограма е желателно така да се качи по време на една бременност? Има жени, 12... на които не им личи, на други пък така повече, да, си хапват. Да, 12-14 кг е нищо нормално. Да. А какъв е проблема в смисъл? Защото след това ще се получи едно затлъстяване при жените. Да, първо се получава едно затлъстяване, второ при жените, които качват много килограми, се повишава и кръвната захар. Значи могат да развият така наречен гестационен диабет. А оттам да се отрази на плода като диабет на фетопатия. Да. Другото, което е, че самата мастна тъкан така води до по-трудно организма, т.е. мускулатурата намалява своята сила, по-трудно става раждането, а във втория период точно тя ще не трябва, напречно на силата на коремната мускулатура.
И другото, което е, че ако се наложи нещо оперативно лечение, съответно ще затрудни постоперативния период. Да, разбирам. Защото масната тъкан е идеална хранителна среда за микроорганизмите. А тютюнопушене и бременност също и приемат на алкохол. Може ли бременната жена да пуши по време на бременността? В една статия бях чел, че ако жената е била активна пушачка, по-добре е да не спира рязко цигарите. Или ако наистина и се пуши, до 3 цигари на ден е така позволено. Да. Защото рязкото спиране или пък изобщо, като ние се лишим от този никотин, за нея това ще бъде стрес и може да доведе до един спонтанен аборт или преждевременен дораждане. А относно алкохола, естествено не е твърд алкохол, но да кажем качествено вино, червено ли ще бъде, бяло, до 50 мл нали, на ден, може. Примерно една чаша бира. Има неща, които чак толкова не влияят. Нили, аз тук дори не споменавам наркотиците, защото аз въобще... Да. Нили, тя ги изключваме. Дори лекия, говорим за джойнт. Ако въпреки това бременната жена пуши повече от 3 цигари на ден, какво би могло да доведе това евентуално за бъдещият плод? И цигарите съответно какво правят? Водят до спазва на съдовите. Оттам започват съдовите не само в цялото тяло, това са и маточните съдове. Се свиват, по-малко кръвоток започва да отива към плода. Оттам по-малко започва да се храни бебето, плацентата по-бързо старее, бебето започва да намалява на тегло и се получава така наречения хипотроф. Тоест, то се... А след като вече плацентата нали, остарее по-бързо и там намалее всъщност и кръвоснабдяването от плацентата към плода, защото нали, в случая първия отговор на цигарите е намаляване на кръвотока от матката към плацентата. Оттам това води до стареене на плацентата, оттам намалява и кръвотока към него, започва да се изконсумира и те започват, значи, се раждат като, как да кажа, като бухенвалски манекени, т.е. като изконсумирани, с ребрата им се боят, с старчески вид. Все едно тя може да е 35-36, а да бъде като преносено. Съответно, относно алергичните, след това за детенцето, нали говоря, ще бъде ли по-предразположено към различни видове алергии, да, съответно астми, белодробни проблеми? Категорично ще бъде предразположено. Към, да. Най-вече към тези автоимунните заболявания. А, точно така. Пътуването и бременността, ако и се налага на дамата, съответно да пътува самолети? Да. Доколкото знам, обаче след 36-та вече в самолетите не ги пускат. Но по принцип, може. Да. Не е казано, че тя няма да пътува. Ако тя е покрита с нямала е проблеми, т.е. Нормално се развива бременността, няма ни повишава кръвно, няма тази преекламсия, не прави еклантични гърчове, няма ни диабет, регистрационен, не е ниско прикрепена плацентата, което може да бъде опасно, да. Но ако ги има тези неща, по-добре е да се ограничат. Да. Профилактичните прегледи по време на бременността? Значи, когато е нормална една бременност, достатъчно един път в месеца да се ходи на гинеколог. Ако вече имаме някаква патология, да, може да се ходи и на 2 седмици, ако това налага. По време на тези профилактични прегледи, как се прави един профилактичен преглед? Какво точно правите, като дойде бременната жена? Ами вижте, той има отпусната една схема в здравната каса, в коя седмица, какви изследвания трябва да се правят. Общо взето при първото ѝ постъпване, нали, пускаме кръвна група с ЕРХ, изследванията Васерман австралийски, която е за хепатита и спина, пълна кръвна картина. Сега напоследък много се наложи да правим и пълна кръвна картина с урина и кръвна захар. И напоследък се наложи да правим и щитовидни хормони с антищитовидните антитела. Взима се цитонамаска, микробиология,
Измерват се тазовите размери, външните тазови размери, прави се ехография. По здравна каса съм даже така, което е хубаво да го отбележим, че здравната каса заплаща или толерира финансово само два ехографа. По време на цялата бременност? Да. Да. Това е при постъпването, когато трябва да се установи бременността, и второто е някъде около 20-24. Да. От там нататък прегледите са, измерват са фундуса и обиколката на корема, трябва да се чуят тоновите, ако вече, нали, обикновено ехографски, когато има доплер на ехографа, да, чуваме ги и съответно вече става, ако жената има някакви изследвания, някакви оплаквания, ги взимаме микробиология или някакви други изследвания, пускаме или изпращаме на съответния специалист за консултация. Чудесно. Фетална морфология по време на бременност. Феталната морфология, аз смятам, че е хубаво вече да се залегне в нашата... И тя е залегнала, доколкото разбрах. Значи последният конгрес, който беше проведен за феталната морфология в Боровец, там вече се говори за това, че ще започне да... Освен, че е задължително, дори разбрах, че но само в майчин дом е безплатно. Тоест, тези хормони, които пускаме, значи какво представлява... Да обясним, да, какво представлява. Значи тя, феталната морфология е значи двоетапна. Вътре имаме биохимичен скрининг с фетална морфология. Хубаво е на един хубав читав ехограф с по съответно подготвени специалист, които не всеки трябва и е задължително да гледа на 3D или 4D, за да го може това. Отива се, ние ги изпращаме съответно при тези подготвени специалисти, които могат да направят тази фетална морфология. Правят се едни замервания на отделни така показатели, след което с тези показатели бременната жена отива в една лаборатория, пуска се кръв, измерват се, замерват се три хормона, това всичко се вкарва в един софтуер. И този софтуер казва какъв е процентът за съответните заболявания. Даун, патал, Клайнфилтър, дефекти на невралната тръба и така нататък. Сега, на Запад вече тези неща, нали, това всичкото е скрининг. Като кажем скрининг, значи ние нямаме диагноза. Докато ако евентуално имаме някъде повишено нещо, тогава има едни западни лаборатории, в които са така доста крупна сума. Се изпраща кръв и там вече може да се даде диагнозата и даже да се каже и пола. Това е, пак е мини-инвазивно. Докато другото, което до сега се препоръчваше в България, че имаме ли от този скрининг съответно повишени проценти или повишен риск, се правише амниоцентеза. На какво основание се преценява рискът? На възраст? Да. Значи възраст, дали в предишна бременност е имало такъв дефект, дали в семейството е имало такива дефекти, дали има някакви наследствени заболявания. Генетична предразположеност. Да. Каква възраст, за каква възраст говорим? Ами обикновено, вече с възраст, с покачването възрастта, този риск се повишава, обикновено над 35 става така най-висок. Защото има една тенденция сега вече сред жените, които желаят да за първа бременност, става на въпрос, възрастовата граница много се покачи. Да. Което така води до някакви притеснения, аз дали ще родя здраво дете, дали всичко ще бъде наред, нали? Все пак е хубаво да се прави тогава тази фетална морфология. Задължително, не само при тях, но при всички. Да. Значи ние казвам, че жена от 35, значи броят на жените е над 35, не е по-голям с генетичните проблеми на плодовете си, отколкото жените с по-35. Да, измислили са от тогава тази тенденция. По принцип, наистина, там влияят повече тези външните фактори, разни радикали, разни, нали, такива вещества, нали, организма по-малко може да се причества, лъчи леченията и така нататък, докато по-млади организъм по-бързо се справя. Но по принцип при всички съветвам да се направи това нещо. Това, че знаете на 20 или 25, ни дава гаранция, че няма да има проблеми.
Така, това изследване дава една сигурност. Категорично. Да. До каква възраст може да забременява жената? Всъщност. Аз съм чувала за страхотни случаи и след 50 години. Има, да. Има такова нещо, но... Значи аз слушах една лекция относно инвитрото на този Стаменов. И той, например, казваше, че на Запад взимат големите фирми, които искат да задържат, нали, където работят жени, плащат, да им се вземат яйцеклетки, да се замразят. И те плащат това замразяване. И девиза им, вие работете, ние пазим вашето поколение. Да, хубаво, ама едно е когато жената забремене и роди на 20-25, друго е когато е на 30-35. Значи възрастовите промени в жената са неминуеми. Колкото и да е запазен този организъм, колкото и качествено да живееме, така или иначе имаме някакви атеросклеротични промени по съдовите. Те съответно водят до стесняване и съответно и патологията е по-голяма при тях. Да. И съответно дали се очаква така според проучването да имаме повече генетични аномалии. А мъжа? Той до каква възраст може? При мъжете съответно това не е казано. Няма никакъв така, няма някаква граница. Да. Щом има действащи сперматозоиди, които се движат и могат да оплодят. Обикновено при мъже нещата са или всичко, или нищо. Докато по-така при жената са тези фактори, които влияят, и затова тя е по-сложната система от нас. Така. Ма ние не споменахме какви видове бременности има. Забравихме. Това ами да го казахме, че имаме извънматочна бременност и вътрематочна бременност. Да. Извънматочната бременност категорично трябва да бъде така по български стандарти се оперира, за да се примахне. На Запад има един метод, който е с метотрексат. Там се прави така наречената химиотерапия. В България още не е застъпен този метод. Така широко може да и го има някакъв застъпен. Но основното си при една извънматочна бременност, това обикновено става в тръбите, където става оплождането. Значи, пак да споменем, оплождането става в тръбите, в една от тръбите. И когато се оплоди тази яйцеклетка, се образува зигота, почва да расте, движики се, в един момент среща някакво препятствие, остава там. И започва да се образува, да се развива в тръбата. Премахването става с мини-инвазивната хирургия, лапароскопската. Кога имаме дупка? Ако не е разстроена. Ако е разстроена, т.е. тази... Какво значи разстроена? Може да имаме тубарен аборт, т.е. тази бременност не се развива, тя се отлепи от плодния сак и започва кръвта да се излива освен вътре в матката и в корема. И другия вариант е, когато самата тръба е рупторирала, толкова е прерастегната, че е рупторирала и кръвта се излива в свободната коремна кухина. Добре, а кога имаме двуплодна, триплодна, така? Да, имаме. Близнаци, едно дете. Да, бременността може да бъде едноплодна, двуплодна. Да. Сега триплодна по естествен начин. Рядко. Доста рядко. И по-скоро това е инвитро. Вкарват две, три, а ако се развият да се хванат поне двете. Имало е случаи на три, но обикновено едното го примахват. Защото вече там нещата са доста така трудни за износване. Двуплодната бременност, съответно, може да бъде, нали, с едноячна, както го казват, нали, от една яйцеклетка, може да бъдат и две яйцеклетки. Значи, т.е. при жената може да се получи така нареченото суперфекундация, както е при, извинявам се за сравнението, но така го пише в учебници, както е при прасетата. Т.е. прасетата могат да отделят от двата яйчника по две яйцеклетки. При животните яйци. Но най-вече да не се случва това. Докато едноплодната, тя си една яйцеклетка с един сперматозоид. Двуплодната, казахме, може да бъде две яйцеклетки с два сперматозоида или от една яйцеклетка с един сперматозоид. Съответно, още при началото на делението се образуват две зиготи. Има ли значение за самия плод? Или ще са две момичета, момче и момиче, приликата помежду им? Е, да, когато са, нали, от една яйцеклетка, да, категорично там гените са едни и същи, разделят се, едни и същи гени се разделят по-равно,
в двете и съответно да, ще имаме прилика. Ще си приличат, да. Но там по-скоро опасността е друга, че да кажем, когато е от една яйцеклетка, по време на самото вътреутробно развитие, може да имаме съдова аномалия. Единият плод, който се нарича реципиент, а другият е донор. Значи донора дава на реципиента от неговата кръв и той в един момент започва да страда, може нали, да загине вътреутробно. Това съответно веднага ще доведе до неговите разградни продукти, до загиване на другия. Така че по-благоприятният вариант са двете яйцеклетки. Да. Вие тогава съответно по-внимателно наблюдавате тази бременност. Категорично. По-често да. Се наблюдава. Да, за така. Не споменахме относно нали, един неприятен въпрос за аборта. По медицински показания, до коя седмица може да се направи? Съответно, какви са тези показания? Значи, по медицински показания, по принцип аборт се смята до 24-та седмица. Беше нали, да се направи една поправка. Сега в момента е до 25 пълни. Имаме ли вече 25 и отгоре, т.е. вече влизаме в 26-та, вече тогава се смята, че е раждането. Преди това е аборта. Т.е. 25. Ако имаме медицински показания, значи там нямаме срок. Единият вариант, когато е до 12-та седмица, трябва да стане едноактно, т.е. с аспирационен кюретаж. А вече след 12-та седмица, там трябва да стане по типа раждане, т.е. да предизвикаме маточни контракции, съответно те да могат да изгонят плода и се прави след това абразио, за да може да се изкюретира остатъка от плода вътре от матката. Обикновено това са, нали, кога казахме? Ето казахме, че жената се разболява от варицела преди 20-та седмица. Абсолютен показател. Другото е, когато е доказан да, някакво генетично заболяване или някакъв голям дефект, който е несъвместим с живота и който не може после хирургично да бъде коригиран. Да. Извън това, абсолютно всякакъв друг вид аборт се счита за криминално престъпление. Ако след 12-та седмица, да, е криминално. И е незаконно. Сега да поговорим за отрицателния резус фактор по време на бременност. Ние споменахме, че като се диагностицира бременността, съответно се пуска кръвна група и резус фактор на родилката. Да обясним, когато тя е с отрицателен. Значи, когато... И за двамата партньори, нали? Да. Значи, по принцип, за когато, да кажем, съпруга, независимо какъв е, няма никакво значение. Да, ако съпруга е отрицателен и жената е отрицателен, няма никакъв проблем. Категорично отрицателен плюс отрицателен, ще плода или ще бъде, или бебето да го кажем, ще бъде с отрицателен резус фактор. Други въпрос е вече, ако тя е отрицателен, а пък бащата е положителен. Значи там може да бъде, ако той е хетерозигот, той има гените на положителния и на отрицателните гени. Защото са в доминантния ген е положителния резус фактор. Тогава вече 50 на 50 може да имаме, бебето може да бъде положително и отрицателно. Тук е задължително, когато още пуснем кръвната група с резус фактора, при постъпването още в консултацията на жената, установим ли, че тази бременна жена е РХ отрицателна, задължително трикратно трябва да изследваме антителата през цялата бременност. Това се прави веднага, след като се установи какъв е резус фактора. Второто се прави 18-20 и другото се прави 18-22 и другото трябва да стане някъде около 28-32. Така, и как се процедира? Ако съответно имаме положителни антитела, трябва да се изследва титъра и съответно да се прецени количеството им и да се прецени колко единици анти-Д-гама-глобулин трябва да се направи. Значи анти-Д-гама-глобулина няма противопоказание да се направи по време на бременност. Даже бях чел, че в някои така американски школи го препоръчват профилактично на жените след 28-ма гестационна седмица. Тук нещата са ясни, но по-лошото е когато, да кажем, жената е направила някакъв аборт след 8-ма гестационна седмица,
и не си я знае кръвната група. Значи до 8 гестационна седмица нямаме толкова проблем, нали, да, ако тя е направила аборт и е резус отрицателна, нямаме как да изследваме случая плода, се прави профилактично, се прави антидегама глобулин. До 8 седмица може да не направи, да не се прави. Така, бременността е съвсем малка и съответно все още не са образували тези антитела в ембриона. Но след 8 седмица е хубаво вече да се прави профилактично. Да. Пак, ако това нещо е пропуснато и тя знае, че е правила аборт и е резус отрицателна, при планирана бременност, тогава вече е хубаво да се направи така нареченото изследване КУМС, за да се види има ли антитела и тяхното количество. Да. Всъщност ненавременното изследване може да доведе до евентуален аборт. В тези случаи на резус фактор, да, за който ги споменахме. Може да доведе до аборт, а може да доведе и до по-нататъчни патологии на плода. В зависимост, пак казвам, от титъра на антителата. Ако титъра е много висок, може да доведе до аборт. Ако е по-нисък, може да доведе до един отток на плацентата, отток на плода и така. Ако двамата партньори са с положителен, няма проблем. Никакъв. Ако бащата е с отрицателен, майката с положителен, също няма проблем. Да обясним на зрителите. Добре. А някакви кожни промени по време на бременността могат ли се наблюдават? Да, значи знаем, че започва така нареченото акне. Тоест, започват едни черни лунички, които по лицето, хлоазмата, така наречената, която е другото, което е характерното при тази хлоазма, че тя е характерна с това, че се очертават и около устата и около носа. Линията, която е посредата на предната коренна стена, може да почернее. Ако имаме някакви стари цикатрикси, също могат да потъмнеят. Нали? Това е хормонално. Другото, което е така наречените стри по време на бременност, те могат да се наблюдават по бедра, горната част на бедрата и по корема. Моето мнение е, че нищо не може, с никакви мазила и кремове не могат да се спасят нещата. Това си е чисто генетично. Просто има слаба съединителната тъка на тези жени и така, иначе предразположени. Все пак по-добра хидратация да се прави. Хидратиращи кремове да бъдат. Другото, което е, вече след 20 седмица може да се появи това акне, което казах. Това е на базата обикновеното и акне и така повишено окосмяване, нали, се появява, когато това е при мъжките плодове. Защото те започват тогава да произвеждат мъжкия полов хормон тестостерона. И буквално жената започва пак отново като пубертета да се появява. Ако чакното бебенце е момче. Да. Да. И другото, което, да, можем да очакваме алопеция, опадане на косата, съответно жените, които са имали, да кажем, зъбни проблеми, тук малко нещата са, така, започват кариесите, нали, гингивити, пародонтити. Там вече трябва да се обърнат към съответния специалист. Значи и за това ли казвате, при някои бременни стават още по-хубави по време на бременността, други малко така погрозняват. Точно, при мъжките плодове погрозняват. Такава именно хубава яснота ни внесохте, доктор Йорданов. Заради мъжкия полов хормон, тестостерона, даже повишава се окосмяването, може да се появят бакенбарди, акнето по лицето и така. Да. Добре, да споменем за видовете раждания, какви видове има? И основно това са нормалното раждане, което е, нали, експулсията на плод и плацента и предатъци, околоплодни ципи през родовите, естествените родови пътища. Това е нормалното раждане. И другото е оперативното родоразрешение или така нареченото цезарово сечение. Или секцио, да. Секцио, да. Накратко казано. Какви са предимствата и съответно недостатъците при едното и при другото раждане? Кога се преминава всъщност? Повечето от колегите казват, преди всичко държим на нормалното раждане. Но кога? Предимството на нормалното раждане е, че това е наистина, това е един естествен процес.
Значи, преминавайки през тези родови пътища, плода, това за него е един стрес. И той през това време допълнително този стрес, излъчвайки разни кортикостероиди, катехоламини, това води до едно допълнително озряване на плода и излизайки навън, той вече е с така по-добра адаптация. Тоест тези плодове, които се раждат нормално, са по-добре адаптирани от тези, които са секцията. Това е предимството. Докато недостатъците, че там така или иначе самото нормално раждане си е травматично. Значи, представете си, само когато навлезне този главата на плода в малкия таз, за да може да поеме тази глава, се получава едно възсядане на костите на бебето и това повишава от порядъка до 10-20 пъти налягането вътре в вътречерепното налягане. Значи, това е съответно една силна болка. И общо взето за самия плод това нещо не трябва да остава дълго време в това положение, т.е. малкият таз трябва с ефективни напани да бъде роден по най-бързия начин, защото ако нещата се задържат, да кажем, около 20-30 минути, това води до спад на тоновите и съответно до влушаване на неговото състояние, а може да доведе и до различни мозъчни кръвоизливи и така проблеми. Кога се преминава към секцио? Какви са индикациите? Ами все още в днешно време индикациите за цезаровото сечение доста се разшириха. И има защо. С това, че патологията се повиши, жените вече повечето от жените са с така не, да кажем, гинекоиден таз, т.е. не женски таз, а с най-различни други видове тазове. Да не говорим, че това е свързано и с самата еманципация, с храната, с начина на живот, че жената получава същите стресове и същата работи на същите работни места, както това е, нали, се смята, че това е един допълнителен фактор. Но преди може би година бях чул, така бяха задали въпроса на професор Щерев по телевизията, защо се увеличават секцията и той го обясни много добре. С това, че на времето, ако една жена, тъй като нали, тазовите биват няколко вида, основно ги делим на женски таз, зависимост, който е нали, горе-долу прав таз, отгоре до долу. Мъжкият таз е отдолу е по-стеснен. Имаме фудиевиден таз, антропоиден таз. Нали, това са неща, които значи, може да навлезне плода в таза, но няма, после на изхода няма как да излезе. Да излезе, да. Значи тези жени, които не са имали нормален гинекоиден таз, на времето, говорим на времето, когато не са имали, не е имало секция, са трябвало се да родят или някакви малки, хипотрофични или незрели бебета, или просто трябва ли са да при раждането са загивали жените. Тоест или бебето ще загине. Висока смъртност, да. Да, една втора или една трета само са оцелявали и така по този начин популацията се държава на едно нормално ниво. Тоест трябвало да бъде една трета от тези жени да имат тези тазове, другите две трети да имат нормални тазове. Сега представете си по време на секцио, ние спасяваме, ние в момента се ражда нормален плод, ембрион, т.е. не ембрион, нормално бебе, да. Се ражда с такава жена, която има ненормален, да кажем, женски таз, която не може да роди нормално. Бебето е момиченце, то също ще роди, след време ще стане жена, ще роди други две момиченца, които ще имат същия, ще наследят същия таз и популацията се повишава. Да. Възрастта? Възрастта не бих казал, че тя е относителен фактор за секциото. Да. Значи, по-скоро тук говорим за проблеми от страна на плода, когато да кажем е едър плода, когато е неправилно застанал плода. Споменахте ми, че е за двуплодна бременност, при близнаците. Двуплодна бременност, да, препоръчва се наистина да бъде с... В зависимост от това как се застане близнаците, но още взето така по-добре е да се прави, да се премине към оперативното родово разрешение. Поради това, че там вече нещата са от тази гледна точка, че
матката е прерастигната, може да направи в постпарталния, т.е. после родилния период, ранния, след пациентата като се извади, да направи проблем. А когато сме вътре в корема, нещата са по-овладяеми от наша страна. Другото, което е, нали, от страна на матката, да кажем, това са двурогите матки, матките с такива разни деформации, които също води до слабост на родовата дейност. От страна на плода също може да бъде, да кажем, едър плод, седалищно предлежение, напречно, различните предлежения. От страна на таза, казахме, също при тесните тазове, който може да бъде, таза, може да бъде абсолютно тесен, когато неговите размери са тесни, и относително тесен, когато плода е едър. Да. От страна, значи, може да възникне и по време на самото раждане, или както казваме гинеколозите, знаем как започва раждането, но не знаем как ще завърши. По време на самото раждане може нещата да се усложнят. Може да изкърви обилно, може тоновите да паднат, може да получи родова слабост, може да самата шийка да ни поддаде повече, да се дилатира и съответно да получи пълно разкритие. Тук вече включваме един друг. Да, говорим за, нали, ако жената има някакви корекции на очи или пък има голям диоптер. Диоптер, доколко го дават? Ми 3,5. След това, преди се е смятало, че след 3 трябва да подпомогнем изгонването с вакуум или с форцепс, което вече не се препоръчва. По-добре е да се премине към оперативно родоразрешение. Мозъчни, да кажем, промени, ако жената има някакви аневризми, гръбначно-мозъчни. Гръбначните, да. Ако, да кажем, е имала катастрофа и с някакво щупване на таза, съответно, ако имаме някакво промени в, т.е. някакви гръбначни изкривявания, също може да се подадат. Да. И съответно вече, значи, дали ще бъде планово или успешно, се преминава към това оперативно родоразрешение, като тук основното, в повечето случаи, мога да кажа, айде не в повечето, но 50% от случаите, по-скоро за нас е важен психоемоционалния фон на жената. Много често тези жени самат не издържат на напрежението, на болката и съответно тя започва да се държи неадекватно, което е опасно за себе си и за бебето. Да. И в такъв случай предпочитаме да преминем. Споменем на бързичко видовете упойки, които се прилагат по време на едно, значи, раждане. По време на раждането, да, се прилага така наречената епидурална анестезия, където всъщност една прекрасна анестезия. Жената не усеща никаква болка. Да, усеща само, че контракциите, но не усеща болка. Тук запазваме психоемоционалния фон на жената. Тя е усмихната, щастлива, че ражда. Нали? Като едно от недостатъците, затова анестезиолозите казват, когато видиш, че, нали, имаме пълно разкритие или пък наближава, прекратява слагането на анестетика в епидуралното пространство, за цел да може, като отидем в родилната зала, тя трябва да започне да усеща напъните. Тоест, тя трябва да има вече чувствителност на тазовото дъно. И когато тази глава притисне ректума, тя сама започва волево да се напъва. Така. А пък другото, което е другата опойка. Да, това е, нали, епидуралната анестезия. Сега при нея има и съответно има някои други неща, че трябва, когато се даде епидурална анестезия, така или иначе малко се получават, в известна степен имаме една родова слабост, която трябва да я подсилиме с по-бърза капка, да кажем окситоцин, но пък иначе прекрасно се дилатира шийката и много бързо раждат жените. Другото, което е, другата опойка е спиналната. Тя се прави по време на секцио. Значи, там става се едно еднократно обождане, където жената вече от пъпа надолу почти не усеща болка, но усеща дърпане, пипане, че нещо се прави. Като, нали, прекрасна също анестезия за секцио, защото жената е
будна, тя може да чуе детския плач, след това могат да й дадат да си види бебчето, когато е повито. Да. После възстановяването е много по-бързо, защото тя не се събужда в това болево, шоково състояние, което се е натрупала тази още при събуждането, когато е с интубационната анестезия. Общата упойка, да. Така наречената. Даже още когато започне да се усеща краката в постоперативния период, тя бива обезболявана, за да може докато премине спиналната анестезия да се задейства обезболяващото. И накрая стигаме до така наречената обща анестезия, или това е интубационната тиха анестезия, където там се предпочита повече да се прави по време на спешност. Значи, когато е планова, по-добрият вариант е да се избере... И по-продължителна, оперативна... Да. Да. Хирургична, да, интервенция. Или пък е напреднало, да, раждането, паднали са тоновите, да, там става по-бързо става въвеждането на жената в анестезията, докато при спиналната изисква известно време. Там трябва предварително да имаме, да се налее жената с поне 1 литър течности, защото при нея се получава една вазодилатация на сплахниковата област и съответно се получава така наречен Сопайн синдром. Част от кръвта се дърпа и се отдръпва и по-малко кръв отива към бебето. Затова това нещо го заместваме с по-голям обем течности. Мисля, че това са упойките, които ги споменахме. Да. И другото съответно, да, когато да кажем тя роди нормално и се наложи да кажем има разкъсване, използваме така наречената инфилтрационна анестезия, където, или още тя му викат местна анестезия, местна упойка, където вкарваме анестетика, за да изтръпне място и за да можем да я зашием. Общо взето да са спокойни бъдещите родилки, че ще бъдат обезболени, няма да чувстват никаква болка и дискомфорт по време на раждането и ще могат да се наследят на една прекрасна бременност. Много ви благодаря, доктор Йорданов, за прекрасното предаване. И аз благодаря за поканата. Обхванахме май абсолютно всичко. Ако не, в някои следващи предавания ще продължим със сигурност. Желая ви всичко най-хубаво. Благодаря. Много щастливи родилки, много бебчета във вашите ръце. А на вас, уважаеми зрители, желая хубава и спокойна вечер от мен.